силно мина. Подай ма лечка. Подай ма не. Дай. Дай нещо на пасата за гомата. Електрониката трябва да изключим. Кой ще изключим електрониката? Куч маста нещо. Да няма... Кога се е под маста, бе? Да, угасена. Така се запори под салон. Не бе, ясно бе. Тук падна остана ръчка. Бахме всичката техника и телефон, ти можеш да тръгна. Тук е стена ли? Не съм карал нищо. Втора ръчка. Я виж, че това има ли вода в това. Я виж, че това има ли вода. Да? Кажи мой. Телефон. Ай,
Как
малко на 10 минути. Ами, между другото, тези, които бяха вътре, не се знае какво стана от тях. Може ли хвърлило на брега? Тези, които гледаха на плътна и ударят ли не стоят, смятай, че... Това ти е черена водичка. Да. А удари малко ти водки тях. Много страшно беше. Я смотрю, что это не так.